Представители на Общинска и областна администрация, на различни граждански сдружения и формации на ветераните и военните от запаса, русенски гимназии, руското консулство, всички те на 9 май се събраха пред паметника на Альоша и засвидетелстваха почетта си към загиналите войни, като поднесоха венци с послания и думи на почет, големи букети с цветя. Две седмици след като чествахме Денят на победата 9 май, на паметника на Льоша ни посрещат увяхнали венци и цветя. Гледката е тъжна. Положението пред монумента на Стефан Караджа е същото. Да, букетите са скъпи и едва ли е възможно да се поддържат свежи цветята пред паметниците в града. Но пък да се почисти е лесно и не изисква никакви по-специални грижи.